Продължаваме с Мария от Стара Загора. Сигурен съм, че не сте забравили този случай. 18-годишната ученичка, която уби Богдан Динев при самозащита, така казва тя. Един възрастен мъж лежал доста години в затвора. Самата Мария се предаде се сама, беше задържана за известно време. Сега вече е на свобода под парична гаранция. Тя говори за първи път пред ничия земя и Даниела Тренчева. Една много специфична история, която ще видите в целия вариант в ничия земя, но една история за насилие, за чувство, за вина, за подкрепа. Много планове в тази история. Да видим. Как ти викат? Мими ли ти викат? Мимето. Мимето? Да. Промени ли се отношението на най-близките ти, на приятелите ти към теб? Да. Как? Смятате ли, че гледат на теб като на убиец? Защото същевременно много хора дойдоха да те подкрепят пред ареста. Да, това е така, да. Ами, от класа ми има едно момиче Виктория. С нея се знам от 8 клас. И когато, нали, вече мога така по-свободно да излизам, нали, до Леля, така до магазинче, отидох до Леля и влязох в профила си и видях, че тя ме е премахнала. Блокирала ми съобщенията, аз де-факто не мога да ѝ пиша и се чудя защо, защото ако с нея стане нещо, аз отивам и като куче, стоиш до нея и помагаш, това е. Дори да се замислям и вече на мен не ми показва, и помагам. А тя де-факто отказа просто блокирвата, от приятелите маха и се чуя защо така. Писах на брачи и той каза, ами тя не иска да се запърпва, нали, да те познава след тази случка. Звънях и казах и само дето трябваш да ме блокираш. Ти се убийца, не знам. Добре, защо? Изпадни в моята ситуация, говори ми. Не, наистина. Да се опариш, да видиш. Защото много на приказки, много се говори, ама никой не знае какво се е случило. Що си отишла там, що не знам, защото не си на моето място, нали? И така е. Ти ли пожела след този случай да не се връщаш в училище или те пожелаха ти да не се връщаш в училище? Ти. От своето училище пожелаха да не се връщаш там. Да. И не знам, просто едните гледат с едно око, другите гледат с друго око, едните подкрепят, другите обвиняват, кваси, че... с извинения и някакви такива. Обаче не го пожелавам, но да им се случи да видят, защото тогава да говорят. Казаха ли ти го? Ми, класната там, че класа бил. Ама аз имам проблеми още с тях. Просто гледаш да помогнеш, а те говорят зад гърба, че имала съм дете, не знам си какво. Ти нямаш дете, нали? А да, нямам. Може съм го скрила някъде, но нямам. И класната прецени да ти каже, че е по-добре да не се връщаш в училище заради класа. Мъчва ли ти или до някъде е по-добре? Ще видя какво ще стане. Ще видя, може би, по-добре така. Не знам, аз просто всичко, което идва в живота ми и се отива, аз гледам да го приемам с положителната страна на нещата. Що ме трябва в този случай? Трябвало е. Да, гадно е. Ето тежък момент, сега да се сблъскам. Не, примерно на 26 години. Сега да се сблъскам, да видя какво е, нали. От тук разбирам кой стои. От тук разбирам много неща. Кой стои до мене, кой ме оставя, нали, кой ме подкрепя, кой ме обижда. От тук много неща излизат. Просто е гадно, че вече съм осъдена. Така да кажа, и много искам всичко това да отпадне. И дано да отпадне. Смяташ ли, че това, че си отрасла без баща си, по някакъв начин те е направила по-различен човек? Да, аз даже имаш периодите на батко, виках, че си моя таче. Ами да, защото все пак е мъжка подкрепа, може да ти каже за момчетата, нали, за приятелите, кой какъв е, нали, за бокуци в града, ако има... Мъжката подкрепа е друго, нали, бащинската... Крепа е друго. И разговори, всичко. Той даже е смисъл, идва тук, нали, говорим си за един-два дена, идва. Ама... Брат ти? Не, татко. Той в Гърция живее. Да. Ми, не е същото. Аз чувствам мама близа. Имам се, че той ми е чужд.
Аз 13 години съм израснала без баща. Той обаче, ние стоим, гледаме го. Той... Вика, дай да видя бележника, аз искам защо да го видиш при положение, че ти не се интересуваш от мене. Да, помага, праща пари, обаче нищо не знае. Как, примерно, на Нова година, както викам на мама, искам да съм с Ахмет, нали? Тя като почна, къде ще ходиш с него, нещо лошо да не стане. Та, ти каза, отивай пускам та. Да, идеално е за повечето момичета, като няма от 18, перфектно е някой да те пусне така. Обаче не му пука. Там е работа, че не му пука. Пука му много малко, да. Има ли друго семейство там? Не. Не. Майка ти от полицията ли разбра всъщност за изнасилването? Mm-hmm. Как щеше да завърши според теб? Мислила ли си тази история, ако нямаше нож? Ами, Еля ще ме посегне много, в смисъл, зверски нещо. Защото аз съм чувала, нали, вадила из клещи зъби, нали, това. Може да ми сложи нещо, примерно, в питие или нещо, да ме приспи, да ми направи нещо. Мога, аз с отрязан крак му остръгна. Не знам. Не трябваш с ножа. Как да се измъкна? Аз ако бях останала... жив, нали, той беше порязан, той щеше... Не той, щеше да ми пусне опашка, щеше да ми направиха нещо. Аз съм убедена. Щяха да те проследят и... Да, и нещо да ми направят. Още от думите на Мария, цялата история е разказана от нея. Очаквайте днес в Ничия земя. Началото е точно в 18.